Случиха се някои неща и беше достатъчно да прегледам живота си обстойно и внимателно да оценя всеко приятелство. И следователно има файда дори от най-мизерното предателство. Знаеш какво? Освен ядосан съм и благодарен, защото ножове в гърба успя да издялка. Характер е брутален. Един човек зено толкова загуби, не че ми е за нея де. Вече дойдоха други, но такъв е живота. Едни идват, други си тръгват. И знам, че такива неща все още те първа ми предстоят. Затова сега се връщам с нови сили. Толкова съм над нещата, сякаш ходя на кокили или левитирам на тълпата, впечатлена от това как рапирам. Научих, че като те мачкат не трябва да даваш задна, защото съвестта от разгромна пречките е погадна хладния вятър. Духа през мен и ме сковава, но надеждата в мене е това, което ме сгрява, сила дава напред да продължавам и да мажа. Каквото и да става, верно ставам на антуража. И дори некой ден заедно да не смее, в спомените ми завинаги вие оставате. Много изминахме, да видиме колко ни предстои. Трудно е да не мислиш само за себе си в тези дни. И напук на всичките идиоти и лайнари с вас. Продължаваме да кръстосаме софийските квартали всеки ден. Стремя да се подобрявам и да не ставам това, което тръгнах да ставам. Падам и се изправям, изтъпвам се и продължавам през виелицата от пречки, преспите да разоравам и да бродя. Настанал е боя, осъзнах, че не мога назад да гледам и напред да ходя. Освен ако не правя походката лунна, но тя за прилагане знай, че е доста трудна. Не се изненадвам от тегавите моменти, защото всяка картина си има и тъмни сегменти. Какво е щастието без тъгата? Какво е приятелството без самотата? Всяка монета има две страни, живота е ези или тура. И твърде много време ми отне за да схвана това. Ма човек се учи докато е жив. Нищо не си научил, ако мислиш, че света е само сив. Принципът е един, който както се уреди, и ако не се предаваш, всичко ще се нареди. Motherfuckers, 1303 София Сейнтс, Кепс на трака.